I whispered me the clouds, Здравейте, приятели! Съжалявам. Така, в днешното клипче ще ви показвам идеи, ще ви споделя идеи за подаръци за Коледа, тъй като винаги има съмнения по празниците какво да подарите на любимия си човек, на семейството, на приятелите. И аз днес ще да ви покажа доста идеи за подаръци. Надявам се клипа да ви хареса. Ако ви хареса, дайте палец нагоре и нека започваме. Първата идея е доста добра идея според мен, защото просто харесва ми начинът, харесва ми тази идея, защото рядко хората използват този подарък, но би било прекрасно, ако подарите на някой свой приятел или член на семейството албум на любимият му певец. Зависи, трябва да сте доста наясно кой е и Йордан Караджов не е моят любим певец, просто имам единствен албум на него, въпреки че обожавам Риана, но никога не съм намирала албум на Риана да си купя, така че... Добре, продължаваме. Албум на любим певец, това би било прекрасно, както или книга на любим писател, това също ще бъде невероятен подарък според мен. Следващата идея е свещ. Дори да не е аромат на свещ, винаги би допринесла уют към обстановката, тъй като по Коледа, знаете, коледния сезон е студен, зимен сезон и просто свещите придават някакъв уют, допълнителна топлина, дори да не е ароматна, просто човек така се чувства и също би било супер подарък. А за по-изобретателните, които обожават да правят свои неща, може, например, ако е за дете, да му подарите комплект с дървени легота, ако така може да се изразя, точно не се сетих думата, дървени... Добре. Просто комплект с дървени частици, с които могат да изобретят любимата си кола, мечтаната си кола, мечтания самолет и това ще бъде също добър подарък според мен. А за по-големите може да свърши работа и пакетче с Loom Bands, т.е. с тези пластичета, от които се правят гривни. И пристъпваме към следващия подарък, който именно е да направите вие сами гривна на някой от вашите приятели или също да им подарите комплект с... Има такива за правене на гривни, маниста може да им подарите, има специални магазини за маниста. Това ще бъде също добър подарък според мен и тези две гривни аз направих за мама, но си разменяхме и тя ми ги подари. Както и да е, щом аз мога да ги направя, значи и вие можете, всеки може. И ако искате, между другото, дайте палец нагоре, ако искате клипче, колекция от гривни, защото не знам, амбицирана съм да направя. Също така за по-изобретателните капсите ще са добър подарък. Под капси разбирате ето тези малки квадратни пирамиди. Извинете. Това според мен за тези, които обичат да си изпипват нещата, няма да бъде лоша идея. Панделки, украшения, бижута, каквото си решите, ще бъде от полза за момичетата. Тук по принцип повечето подаръци са за момичета, но някои стават и за представителите на другия пол. И нека пристъпим нататък да продължим лаковете за любителите на маникюрите, но трябва да знаете да оцелите цветът, който те нямат. Но и без да дори да им вземете цвят, който имат, ще бъде хубав подарък, тъй като е подарен от сърце. Също така парфюмите. Но научих нещо наскоро, така че внимавайте с това условие. Парфюми се подаряват само на по-близки хора, тъй като ако подарите на някой по-отдалечен от вас, може да го приеме като намек, че не мирише добре и има нужда от парфюм. Затова съобразявайте се с това правило, тъй като наистина може да не го приеме както трябва и подарявайте парфюми само на ваши близки, приятели, най-добри приятели. Но това е доста специфичен подарък, тъй като трябва да оцелите аромата.
така че заинтересувайте се повече от това какви парфюми носи вашият приятел или на когото подарявате изобщо парфюма. И последната идея, според мен, тя ми е любимата на мен, албум, фотоалбум за семейни снимки. Това ще бъде перфектен подарък за най-добър приятел, да го запълните с ваши любими снимки, за семейство и също така може да добавите към това фломастри, маниста, лепенки, каквото искате като подарък, ще бъде перфектно. Ще бъде един невероятно прекаран следобед с семейството, украсявайки албумът и попълвайки го с вашите любими снимки. Това според мен ще бъде невероятно, хем ще се опознаете малко повече, ако не прекарвате достатъчно време заедно. И това бяха всичките ми идеи за подаръци. Надявам се клипът да ви е харесал. Съжалявам, че не снимам много често, но нямам време, тъй като нито е светло. Прибирам се късно. Имам само събота и неделя време. И да, това беше клипът. Надявам се да ви е харесал. И ще правя повече коледни клипове, защото коледният дух в мен някакси прелива. И съм с такова настроение, така че надявам се тази идея да ви допада. И ще се видим следващия път. До скоро!